Кои са Интерпауър? Магазин за осветление. Предполагам, че се занимавате с фотоволтаици. Точно така. Защо според вас сме тук? Аз ще дам Жокер, са част от нашия екип. Те са наш спонсор. Като спонсор. Абсолютно. Знаеш кои са Интерпауър? Знам, че се занимава с осветителни тела. Слънчеви панели също. Добре. Знам. До там. Още едно нещо. Скоро се случи. Не знаеш, че са новия спонсор на Янтра? Не знаеш? Добре, вече научаваш. Добре, няколко въпроса да задам на тази прекрасна дама. Кои са цветовете на Янтра? Зелено и бяло. Браво. На кой стадион се намираме в момента? Христо Ботев. Точно така. Сега нашата хубава асистентка ще ти даде един хубав подарък, който да си сложиш вкъщи, да си спомняш за нас. И татко ти вече да знае с какво се занимаваме цялостно. Един последен въпрос, как ще завърши мача? Победа за Янтра. Благодарим ви много.